Не успя да се разпише срещу Пирин. Там нито един играч не успя да вкара. Сега обаче Уеслен Жуниор праща топката в гредата. Отсъдена е засада. Тук гол няма да има. Избухнаха феновете на моряците, но отново гледаме, много избърза бразилеца. Иначе топката категорично тук назад гол линията, но в засада бе Уеслен. Няма как да не бъде направена проверката. Това бави подновяването на играта, но се убедихме от повторението, че засадата бе доста сериозна.